Добър вечер! Утре ще бъде предимно слънчево. Сутринта обаче температурите ще са между минус 15 и минус 10 градуса на места и по-ниски. В равнините ще се образуват мъгли. Ще бъде почти тихо. При вечер над източна България облачността временно ще се увеличи. Максималните температури ще са между минус 4 и 2 градуса. Атмосферното налягане ще остане по-високо от средното за януари. Над планините ще преобладава слънчево време, ще се усеща слаб северен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще е минус 3, а на 2000 метра около минус 6 градуса. Над Балканския полуостров ще бъде предимно слънчево. По-значителна облачност, но почти без валежи ще има над западното крайбрежие на Гърция. Студено ще е в южните райони от британските острови, в северна Франция, югозападна Германия, Австрия, Унгария, както и на Балканския полуостров. Валежи от дъжд на места значителни се очакват над западното и централното Средиземноморие. В Италия преваляванията ще са слаби. Над Португалия, Западна Испания, както и над централноевропейските страни ще бъде предимно слънчево, на отделни места в сутрешните часове с мъгли. У нас през следващите дни в планинските райони ще се задържи предимно слънчево, а температурите относително приятни. В равнината част от страната на много места ще се образуват мъгли и там ще е по-студено. В понеделник облачността ще се увеличи. Във вторник от юг ще завали. В планините сняг, в останалата част от страната предимно дъжд. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!